И така ние сме дела на апостолите, 23-та глава, апостол Павел пред Синедриона. Апостол Павел пред Синедриона. Това е върховната управа на Израиля. И тук още в началото започва нещо, което е нередно в самия съд, самия закон, защото се престъпва закона. Това би прави едно изявление, че той досега живее с чиста съвест. Не се смята, че се грешава против Бога. Ако си спомните, той като пише на галатяните, още в първата глава казва, че преуспявал най-много в юдейството. Той се старае да върши всичко това, което Бог казва в закона. Преди неговото залагане той говори на тези, които искаха да го убият, преди да го сбъгнат с крепостта, казва, че той е бил ревностен за закона, за Божите постановления, както и те са сега. Разбира се, без да има просветлението на Божия дух за това, че законът води човеците до познаването на Господ Исус Христос. И той казва, до сега живея така, както Бог изисква и съм съвестта ми е чиста. А свещеникът, първосвещеникът Анани заповядва да го ударят. Павел изявява, че не знаел, че е първосвещеник. Но някои тълкователи да ви смятат, че той прави една иронична забележка. Не знае, брати, че е първосвещеник. Защото ако беше първосвещеник, трябваше да пази закона. И тук той дава едно пророчество за този Анани. Той отскоро първосвещеник е около 10 години бил първосвещеник, но той казва, Господ ще удари тебе стенова Русана. Йосиф Лави в своята история казва, че бил убит от един разбойник. Защото целият Синедрион и цялото общество е покварено. Това се вижда тук. Не виждаме, че нито се пази закона, Синедрионът одобрява този заговор против Павел, съгласява се с това нещо, да убият един човек без да е осъден, без да е бил разпитван, защото това е духът в това време. Един техен философ, Филон Александрийски, като разглежда тези неща, казва, че твърде е прилично за всички, които са ревнители на добродетелта, да имат право да наказват със собствените си ръце незабавно тези, които са виновни, т.е. отхвърлят закона. Със собствените, веднага да се дава присъда, без да се спазва изискването на закона. Именно това е състоянието, в което е бил народът, изпаднал в това положение, повече и повече в развращение, за да се достигне до разоряването на Йерусалима. И тук Павел разбира състава на съдът, половината са садокеи, половината фарисеи. Садокеите са материалисти, но те са във връзка с римската власт. И затова те повечето са от тези, които управляват. Но те не признават нито възкресението, нито че има ангели, нито че има дух. Те са материалисти. Но фарисеите признават едното и другото. И тук Павел изявява своето становище. Аз съм фарисей. И син на фарисей. Като отмахнем това обвинение
които Бог отправя към своите, Христос отправя към своите съвременици, че са лицемери, ако премахнем лицемерието и това, което са тези съвременици, а са също фарисеи, е много добре. Това фарисеите са ревнители да изпълняват Божия закон, но не с показно. Именно това е същността. И апостол, и той е ревнител, да пази закона, да пази всичко и спазва всичко това, което Бог казва в закона. Фарисей, син на фарисей, тук едно изявление, което прави апостол Павел, е, което е уникум в юриспруденцията, в правото. Съден мен. За какво? За надеждата на възкресението. Това е това му обвинява, че аз се надявам, че ще има възкресение на мъртвите. Защото Христос казва, че ще възкръснат всички, които вярват в Него. И това предизвиква това раздор вътре в Синедриона. Защото тези, казва, законници, които бяха от фарисеите, те познаваха закона, знаят нещата, казват, няма вина този човек. Пак ако му говорил Дух или Ангел, ние нямаме нищо против това. И така, това разискване е много голямо, раздор изглежда, че достига вика чак до хилядника, защото кулата Антония е близо до храмът, където се събира Синедрионът и той заповеда да го вземат, да го изведат от Синедриона. И тук тази това разискване, това е смут, който се поражда в Синедриона, видя и на апостол Павел, и през нощта Бог го укрепява. И спомня, това е втори път, когато апостол беше в духовно смущение, след като напусна Атина, отиде в Корин, Бог му казва в видение, не бой се, аз съм с тебе, продължавай да проповядваш в Корин. И тук Бог пак се явява, през нощ Господ застана до него, рече, дерзай, Павле. Както свидетелстваш за мене в Ерусалим, ще свидетелстваш за мене и в Рим. Апостолът искаше да отиде в Рим. Това беше негово желание. Ако четем посланието към Рим, видя, той каза, искам да бъде. От дълго време се кане да дойде в Рим. И оттам да ми изпратите да отиде до Испания. И Господ иска да отиде в Рим. Ето съобщава. Но не както иска Павел, а както Господ иска. Това са нещата, които трябва да ги разберем. Често пъти ние планираме нещо, смятаме, че е добро, но Господ казва, че не е добре. Защо Господ се грижи за нас повече, толкова ние за себе си. Това ние виждаме в Неговото Слово. Апостолът е заловен. Той има около 5-6 години обикален. Това е Неговото мисловярско пътуване. В незгоди, в неспане, в неядене, в глад, в гонение, в затвори, иска да отиде и в Рим. Но Господ иска, добре, ама трябва да има почивка, па тогава ще отива в Рим. 2 години почива. Ще се даде един толкова ви почива. Ама Господ иска. 2 години чака, докато се отиде в Рим. И във Рим отива на държавни разноски. Нищо не покачва. Това е Божията промисъл, Божието намерение. Той промишлява онова, което е най-доброто. Затова иска да му имаме доверие. Обаче ние сме много вярващи, но му нямаме доверие. Всеки един от нас се хвали, аз съм толкова години вярвам, аз съм толкова години вярваш. А като стане въпрос да се доверим на Бога, ма вика дали ще стане. И какво толкова, че вярваш, като се съмняваш дали ще стане, а Господ иска да имаме доверие. Защото Той промишлява онова, което е най-доброто. И така,
Господ укрепва Павел, дава му насърчение, но му и дава насоката. Ще бъдеш и в Рим. И там ще бъдеш. Но ще отидеш там, по моя нареждане, по моя воля, както аз наредя нещата така. И той ги почва да ги нарежда. Трябва да се отиде при управителя. След смъртта на последното и родовците, управителя вече римски представител, защото става римска област. И тук полковникът изпраща до управителя, защото става заговор. Това е едно от тези свидетелства за падението на израелените, които се отклоняват от пътя с Господин. Повече от 40 души правят заговор. Някои тук казват, че влезахме под проклетие, но това е нещо, ние ще бъдем проклети, ако не го убием Павел. Това е проклетието. И затова искат съдействието на Синедриона. И ето Бог промишлява. Тук научиваме какво, че Павел има сестра. Негов сестър си, че сестра му живее в Ерусалим. Изгледа, че тя е дошла заедно с Павел, когато е дошла да учи в Ерусалим. Защото е от Тарс Киликийски. И момчето докладва онова, което е чудо от тези заговорници. Лиси е именно полковникът на гарнизона в Ерусалим. Той дава заповед да се подготви. И като ще виждаме, доста войска се подготвят. Защо това? Защото годините са размерни. И самите евреи правят заговори постоянно да нападат римските войници, да се освобождават. В началото дела на апостолите виждаме, че един-два заговора се говорят и докладват Гамалил при тези разпити. И тук почти около 500 войници се събират. Копиеносци, пехотинци, 200 пехотинци, 70 конници, 200 копиеносци, около 500 войници, за да се пътуват и отиват до Антипатрида, това е почти по средата. От Ерусалим до Антипатрида са към 50-60 км и от Антипатрида до Кесария още 40. Значи пътуването е около 100 км. Но полковникът изпраща писмо. Към Феликс. Доклада какъв, разбира се, той се приписва малко заслуги, за да бъде добре приет от Феликс. В увелина е употребена думата честити Феликси, което е официално название на тези управители. Феликс е представител на римската власт. По исторически справки, Феликс е ми брат. Палац. Но тези двамата брата са били роби на Антония, която е майката на Клавдия. Са тогавашният император. Но те го освобождават. Палац е бил много любимец на Клавдия и той е ходатайствал да бъде назначен и Феликс за управител. Феликс е бил дървит мъж, според сведенията, които дава историката Цит, обаче заедно с това бил много лаком за пари, жесток и разладен. Това е определението. Управляваше ви с власт на цар, а с дух на роб. Роб на тези неща. И така апостол бива захаран. Кесария и затворен в Фировата претория. Това е сградата, която Ирод е строил за себе си и той е прибивал там.
след това се използва от новите управители. Но той протака въпросът. Не иска да се занимава с него, чака да дойдат другите, без да се съобразява с това, което Клавдий Лисий му изпраща, като в писмото. Но Павел е свидетел, който приема вече онова, което Бог му предал за него. И така, трябва да внимаваме в онова, което Бог ни казва и да изпълняваме онова, което Той ни казва. Може би си спомняте, гледахме това. Апостол Павел казва, съраспех се с Христа. И не сега аз живея, Христос живее в мен. Ние трябва да бъдем също такива. Сараспнати с Христос. Знаете ли какво значи това? Къде само на Бога? Защото си разплатен. Не може да се обърнеш назад. Тебе само напред. Гледаш за Божието дело, неговата църква и онова, което Той върши. Нямаш планове за себе си, защото нищо не може да правиш. И сега друг планира. Ето виждаме. Господ планира за Павел. Той не планира нищо. Вие имате ли планове за тръгите? Пръщаме, какво ще правим след време, това планираме всичко. Разплът ти е цяло планове. Господ планира. Не може нищо да прави. Той е разпът. А не може да се върне, защото е разпът. И не може да гледа назад. И си изпълнили тази песен на Сърдар Син. Кръстът пред мен, света държат мен. Ние вга назад. Това виждаме в живота на апостол Павел. Господ планира всичко. Да. Но Той го приема. Бог не го зови. Амин. Амин. Да бъдем подражатели. Защото Той желая това нещо. Едно от останалите се пита, подражавайте на мен, както аз подражавам на Христос. Да. Някой да прослави Бога? Да? Много добре. Много добре се чувства. Де сме пияме, както да кажем. Аз също искам да прославя Бога. И още веднъж да благодаря на всички брати и сестри, които заедно с мен и вас се молихме на него. Сина ми при вторите изследвания миналата седмица има много подобрение и лекарката каза, даже вече може да ходи на работа и той се почне вече, а благодаря. Но все още си иска, защото не сме още в нормите, но е да са надежни неща. Много благодаря. Да, и да ви споделя нещо, което много така ми направи много силно впечатление, което аз не съм се очупвала, естествено, защото много силно вярвам. Слизаме с него пред супермаркета ни, за да пазаруваме вътре. Но беше по снегът около тунези дни, когато беше по-силен снега. И ни дели, колата ни дели от пазарчето отсреща и супер, който е зад моя гръб. И само едно локално малко платно. Слизаме от колата, аз си държах чанка. Портмонето ми е вътре в чанката и някак си сякаш Господ ми казва, бръкни и виж си портмонето. Обаче аз и портмонето не мисля в момента, защото казвам, влизаме вътре, пазаруваме на касата, ще плати и тогава ще се забави портмонето. И така пак вървиме, вече пресичаме платното, настъпа на тротуара на супера и изведнъж просто сякаш той ми е казал, сигурно, гръбни ципа и аз пъпам пресичаме съзнателно вътре. И изведнъж му казвам, Роберт, има портмонето ми го няма. Так, както няма портмонето, отварям ципа на целия цип на чантата, поглеждам вътре, няма портмонето. И веднага се връщаме обратно през улицата и го намираме, то паднало, когато аз съм се излязла от колата. Паднало долу на снега. При това положение можеше някой да го прибере, защото беше пазарчето, колата и магазин отсрещу. Минават много хора и казвам, Робертино, Господ ми спаси монето. Той ми спаси. Той... И веднага го прославят на пътя и се прекръстих. Слава на Бога! Друг някой?
Това, което да кажа, не е за слава Божия. Първо, моля прошка на всички, особено сестрите, които съм се лишил срещата в тях, понякога са малко глупи. Но пък строки. Така. Прочете се преди време едно писмо от Рамбона. Как Сатана отделя християнството от Христос. Това писмо по някакъв друг повод ми беше дадено да го прегледам. Това са истини, обаче прославят Сатана и не дават изход от това, което Сатана прави с нас. Така че тези, които го разпространяват, да си направят добре сметката. С какво славят Господа Исуса Христа? Това писмо пише неизвестни личности. От такива неизвестни личности аз информация не приемам. Така че прощавам. Добре. Тук има бележки, аз ще ги прочета. Благодаря на Господа, че пази производствения на... Слава на Бога, аз вече 15 дена не пиша. Добре. Аз искам да посолим. Благодаря му за тази дума ми. Благодаря му за всичко, което ще направя някакви изследвания. Благодаря на Бога, че всичко е във форма. Слава на Бога. Аз ще прочета бележки да само, да знаем за какво трябва да се молим и след това имаме една молитва, да се говори, имаме някои нужди, по-важни, да може да отслужим като на тази. Да останем с тези. Брата, може ли да кажа нещо? Не. Може ли да кажа нещо? Ще ми разрешите ли? За нужда, аз не съм направила бележки. Аз искам да прочета бележки. А, добре, добре. Да се молим, брати и сестри, за брат Ангели, за възстановяването му от тежката операция. Да се молим за Бисер, Алекс, Никол и Лина, за здраве. Моя ви, брат и сестри, да ме подкрепите в молитва пред Бога за изцеление против диабет и скопатия. Бог да ви благослови в семейството ви. Представяме пред Бога нашите роднини, Тодор, Шовек, дъщеря ми, Десислава, Таянка, Димитър, Снежана, Теодора, Десислава, да ги доведе до спасително стояние. Когато си три, подкрепете ме в молитва Бог да премахне тисите ръбите ми и толките в тези посичите и излези, за да прославя името. Амин. Ако не ги примахме, няма ли да прославяте името? За изцерение и за работа Николай, Бог да го благослови. Моля ви, брати и сестри, да се молим на Господ Исус Христос за изцерението на Робер, 43 години, цироза на черния дроб. Благодаря на Бог, че върна от смърт в живот. Шеше. Подкрепете ме в молитва за Трайко и Станилка. Бог да ги доведе до покаяния. Амин. Да се помолим за Найда и Немо. Бог да ги доведе до покаяния. Амин. Подкрепете ме в молитва за моето семейство Александър. Амин. Бог да го освятам дом. Да се молим за нашите съседи за покаяние. Амин. Така да бъде. Подкрепете ме в молитва за моето семейство за покаяние Станислав. Амин. Бог да го освятам дом. Да се молим за Яна. Бог знае нуждата й. Баща й искате нещо. Бог да го благослови. Да го освятам Яна и дома. Подкрепете ме в молитва за съпруга ми. И подкрепете ме в молитва за Мустафа, Господ Исус Христос, да го доведе до покаяние. Амин. Подкрепете ме в молитва за
ден предстои изследвание, нека Бог да го изцели. Амин. Това са нуждите. Ако има нещо, накратко се оптавате, без история, да може да имаме време за това.